Njam e Bog svoda sin. Sън dълбок спи персин. Юлска нощ кървавей, като нощ на злодей. Лагер, ад, кръв и пот, гнет и глад, гнет живот. В този кът, като в гроб, гробно спят роб до роб. Призракче в пустошта, без фенер в нощта, вишки си стан дишат, часови стръвно бдят, взор суров мята плам, шмай зърно святка там. Мъртвина, нощен грак, на злина кобен знак. Лес и шир жаждат хлад, спят в мир лист и цвят, звезден рой и луна, дух покой, тишина, опустял бляк немели, Дунав бял селюлей. Сън дълбок спи персин, нямаме Бог в свода син. За черния ви ден, девети, най-черния от всички дни, за свободите ни отнети, за стъпканите ни правдини, за истината осквернена, за поруганата родна чест, за стачката в кръв потопена, за смазания млад протест, за бедствието се народно, от вашата престъпна власт, за всичко мило, скъпо, родно, ругано, сбива страст от вас. Ще ви накажа аз, суров, с оръжието на честа, но не с меч, а със живо слово, за цял народ ще отмъстя. Досие. Съ дългия път в битието на рамо с Голготския кръст, прочетох си днес досието, родено за подлост и мъст, където съм минал и влязал, където за отдих съм спрял, каквото съм казал, не казал, от тоно си дъжд е валял. Народът от гняв ще избухне, стихът ми е даден под съд, червеният колос ще рухне. Това се наказва със смърт. Злощастната наша родина, с народа злощастен и клет, животът злощастен премина в гонение, горест и гнет. Че донос след донос се трупат в защита на глутнишка власт, с тях кости човешки се чупят, извиват се съвест и связ, насилие, стрес и оплака, безбожие, мерзост и грях, зловещите папки растяха, препълнени с ужас и страх. В концлагери тъмни сандали, мъчилища всякакъв род, безмилостно слит,